нашите специални аплодисменти за прекрасните наши колежки Хени и Гери от надвис, от класа на професор Лунов и естествено Иван Пенчев от Квартро. Има едно парче, което направихме преди много време. То е посветено на Джеймс Браун. И тук е момента да питаме: обичате ли Джеймс Браун? Обичате ли Джеймс Браун? Кажете "Yeah!" Всички искат да кажат "Yeah!" Че е лесно. Толкова е хубаво. Окей, правим парчето Jazz is a teacher, but funk is a preacher. Ръцете горе, започва така. Джеймс Браун, groove.